позволял да виж с кога нарушава. Той е, нали, перфектен. Следно като закрихме миналата година с двама селяне, тук бяхме точно. И там имаше. Я покажи сега с крака. 40 см вода и 20 см лед. Ти казвам, беше ужас. А къде бе, моля се, той. Ванко разправяше на малкия беглик, на последния риболов. Слагаш ли добро и той само ти бъде. Той някаква замразена киша отгоре, бе. Една година ще ме се издавим на батака и там. Отивам, а някакъв последен лед беше 15 март. Има ли ето, няма проблем. Обаче влязахме и към аз на всичко горе за грижете, баща ме и водя и келеш. И се качваме кълвете, казвам като печатница. Бабушки, костури, яко. И обаче задуха долу топлия вятър от към ръки. И по това време го гледам лапето. Абе, лови, в един момент дупката му станала и толкова с голяма. Най-навътре се беше забил на 3-4 метра нататък. Повалих му се и на него. Вика, мари, ще плува